Stars. Само да включим Friendly Battle. Аз по Friendly Battle да включим другия акаунт. Искам да го откарам, това е тук и така. Такова ми е вместо. Можете да видите, че само да не чуваме това и опишното. Няма да ми даде, аз не мина да се замина, че бой пасите да купих. И да. Ами сега в момента ще изберем герой. Файтърта на мечтата. Я какво? Какво е това? Цели нещо ми такова, някаква точка ми такова. Не знам. Хора, сега ще играеме. И да. Само искам да го откараме тук. Ами... Не, ще играем. Искам тук от едно приложение на Brawl Stars. Едно приложение тук ми става записване. Дай са ми тук за записване за записване. Опа, не. Че само да я активираме. Чакаме нашия да се възроди. Или не да искате? Аз съм много яка. Добре. Яка. Добре, да? Помата. Това ли се играе? Тази гривна има тайни. Ако не знаеш. Не, сега да ланчата не се прави. Добре? Лали. Гривна има всички тайни. Не казвай. Да, искам себе, моля ви записвам. Mare, te creo que con factura de que estrella, esto no con centro de Enrique. Algo final. Oh, con la puta, no sé si. Да. Да избереме герой. Добре, с кой да играем? Ще ми предложи с кой да играем. Хора, сега на Криската ще му избера някой бро. Не, той е... На мен аз вчера си го дигнах 23. Не мога да се намали екрана нищо. Просто смотаното ми редни такова. С кой бе? Мисля, че с... някой малко... Добре... че е Лили. О, да, Лилика ще стане. Лилика слава. Само да си го таковам този телефон и така да си го увелича екрана. Как го правиш? Едно приложение. Ако искате и вие да го записвате от скрин рекордър, пишете го и там трябва да видите. Да ми го направиш.
Добре, там се комфортно е. Ама не мога. На твой телефон мога ти го направя, нали имаме една телефон. И хора, абонирайте се. Да, за мои и за Навали Yes. 5000 купи. Игра от 2022 година. Да, за 2 години. Yes, И хора, ако имам такива видеа в моят канал, се абонирайте. Добре, сега виме. Канала. Супер. Спокойна. Хора, добре, това беше от мене и чао.